И здравейте, мили хора! Аз съм Лалка Янева. В днешния клип ще реагираме отново Рашко Минчев и неговите малодрами. Ще има такава епопея малодрамите на Рашко. И сега аз и приятелката ми ще реагираме клип. Тя до мене стои. Кажи здравей на хората и кажи да се абонират. Здравейте, хора! Аз съм Беатрис Кирилова. Ще искам да се абонирате за Лалка и да й харесвате клиповете, както и за мен да се абонирате. Ние ще ви дадем, т.е. Лалка ще ви даде моят и нейният линк, за да знаете коя съм аз и коя е тя. Това е. Сега нека да ви кажа една такава объркваща се новина. Да, за училище. Въпрос за образованието. Някои хора пишат по интернет, че ще бъдем на училище или някои няма да бъдат. Не знаеме точно какво се случва в тая пандемия. Никой не знае, объркани са хората. Всъщност, някои са влезнали в класа, някои не са, защото знаете, объркваща е ситуацията. Тоест, това не е нормално да пускат коронавируси по Китай, например. Да. И ще ли учителите да дежурства, за да спазват дистанция, учителите по коридорите между часета щяха да бъдат различни, с различни времена. И това объркващо хора какво да се направи. Аз предполагам и оценявам мнението си, по-добре да сме в онлайн обучение, отколкото в училище. А ти съгласна ли си в това, Бети, или не? С моето мнение и с моята преценка. Според мен да, по-добре в онлайн, отколкото в училище, то не се знае, може да има тържество в училище и за да си учиме вкъщи по-добре, отколкото в училище. Аз предполагам, че така няма да се заразим и по-бързо ще мине коронавируса, затова не трябва да се изолираме много, обаче малко така да се разходим из парка. Това е най-полезното нещо, отколкото ходим на училище. По-добре да излизаме от двора вкъщи, да гледаме през терасата, да подишаме въздух, отколкото в училище, за да се натрупва масово количество коронавирус. Точно така. И аз така мисля. По-добре да излизат навънка, да си играят и да имат... И ще има време все пак да учат, да пишат. Това е моята преценка и мнение. Надявам се да е правилна преценката ми и мнението. Стига сме си говорили за пандемията, да продължиме с клипчето на Рашко Минчев и даже ще увелича звука, за да се чуе. Да започнем тогава, Бети. Хайде, да реагираме. Пускам. Какво правиш, бе? Оле, пак ли с тия малодрами? Леле. Виж, Лалка, тя се разголила, погледни я. Верно. Иска да си покаже гърциците. Божичко, тая ненормална. Или то травестит. Лисица. Пускам. Къде отиваш, бе? Защо? Къде да отива момчето? Теб не те иска. Така е, Лалка. Той иска красива жена, а не травестит. Точно така, Бети. Ти си умни. Ти си умна лисичка. Не съм чак толкова умна. Просто това е мое мнение и преценка. Което мисля, го говоря. Ти събираш дрехи ти, а? Искаш да отиваш при оная мастия ли? Коя е мастия, Рашко? Имам въпрос. Ще потърсим в интернет. Затова... Рашко, много си прост. Мастия не е име на човек, а е нарицателно име, което има женски род, тип, но не е съществително собствено име. Много си неграмотен. Не знаеш какво е мастия. Ето, казвам ти го, че е нарицателно име, а не собствено име. И е съществително и двете. Но иначе не е собствено име. И за това грешиш. Спри да драматизираш, защото вече ни дразниш. Ти вече ни съсипа. И психика, и всичко, за това пускам. Хайде, пускай. Ти казваш пуска.
Аз пускам. Бъркано е. Как в училище, например. Добре, де, пускам. Пускай. Присъд, Денис Теофиков. Моля те се, нема ядосвай. Ау, пак ли? Леле. То Денис Теофиков ще побърка горкичкия Рашко. Верно. Какво бе? Искаш при нея с нея да живееш? Естествено, че иска, защото тя е сигурно по-красива от тебе. Така е. Саша, събирай си дрехите и изчезвай. Събирай си дрехите и изчезвай. Вместо да каже напусни дома ми, а тя казва събирай си дрехите и изчезвай. Тоест, по-правилно и да го кажа, събирай си дрехите и се махай от дома ми. Твоята майна шейба. Не думай, това е цензура, хора, цензура. Това не е за малки деца. Не слушайте думите, т.е. псовните на Рашко. Вие сте малки дечица, време да се развивате. Така че не слушайте. Какво говори? Затова пускам. Майната ти и на всички като тебе. Изчезвай. Колко си груба, Рашко. Груба Рашко. Това ми звучи още по-смешно. Объркващо, не виждаш ли? Косата, перуката, гримом си служил. Красота, пускам. Изчезвай. Се оставяш, твоите деца оставяш. Ти нямаш деца, бе, Рашко. Пак ли драматизираш, бе? То няма да се спре да монетизира, за да събере 1000 лайка и гледания. И абонати даже. Простотия душия. Значи да и оставяш мене жена ти. Отивай, не тъй, че като било вече. Отивай при онай мастия. Живейте. Съжалявам, Рашко, няма такова име мастия. Има речник. Да, това е на съществително нарицателно име, а не съществително собствено име. Точно така, бе, ти, брат, ти схващаш. Много лесно. Па-лесно какво? Но от малки го знаеме това нещо. Да. Забавлявайте се, живей с нея. Тя е по-добра от мен, нали? Не те искам вече, махай се. По-добра от тебе, защото сигурно е сексапилна лисица. Така е. Ще сложа край на моя живот. Това е филма на ужасите, Бети. Това е... Това е филма на ужасите. И се разголил, виж. Верно го. Да, той е психопат. Леле, сега ще се самоубие. Така. Не слушайте. Пускам. Не знам, ще сложа край. Това е клипчето, хора, какво да ви кажа. И ако искате да видите, ако намерите Беатрис Кирилова, ще го пиша долу в описанието, ви го давам линка, т.е. под самото описание. Да, за да откриете лесно канала ми, да се абонирате за мене. Това е, хора, клипчето, съжалявам. Акаунт трябва да си направя в Samsung, знаете. Опитах се да направя на акаунта, но не ми се получи. Добре, това е края на клипа беше, хора. И се абонирате за мене и така мога да откриете лесно под самото описание. Добре, това от мен е чао. Ще се видиме пак. И следващия клип ще бъде Лазар отива на фитнес. Не отива на фитнес, по-скоро ти си вселената, дето Нати реагираше едно клипче. Тоест, уирдо. И да не забравим, че трябва да се абонирате и за Уирдо. Ще ви дам линк и за нея. Под описанието заедно с линка на Бети. Това от мен е чао. Чао! Чао, хора! Чао, целувки! Въздушни ще ви спращам. И ти изпрати една въздушна. Сега.